имам един малък подарък за теб от твоя треньор. 2 кг хубаво месо, за да мога да продължаваш да си готвиш с пълна сила. Идеално, да, той знаят какво имам нужда. Какво примерно е това нещо? Ами това е лек преса, въпреки че не прилича много на такава. Кари, усетих неувереност в теб. Можеш ли да ми кажеш това на какво се дължи? Има ли нещо, което те притеснява? Здравейте, момчета, момичета. Как сте? Това е изненада вече. Добри ден, това ми е приятно. За който не ме познава. Добре. Пратен съм специално от Румен. Да видя как вървят нещата и да ви стегна, ако имате нужда. Четиримата имат шанс да състезават в тяхната индивидуална категория, като мисля, че 9 седмици, които остават, могат да направят големи промени и така да се класират много добре. Имаме една изненада за всички участници. Ще проведем едно състезание за позиране. Чели днешното състезание, а заедно с него и нашата награда, осигурена от Vertical Dimension, и това е полет с парапланер на София.